Добре дошли в моят втори канал, моят чисто нов канал, който ви обещах да направя. Ако пък ти поради някаква случайност за първи път попадаш на мое видео, аз съм Лука и се занимавам с електронна търговия, като в първият ми канал го стартирах, когато все още се занимавах с дропшипинг. След това преминах към това да развивам собствени брандове в България. Така че, ако поради някаква причина ме виждаш за първи път, можеш да отидеш в първият ми канал и да видиш общо взето темите на видеята, защото тук, в този канал, ще бъде по-различно. В този канал искам да покажа една различна версия на себе си, без скриптове, без предварително записани неща. Общо взето как протича истинското ежедневие на човек, който се занимава с бизнес и човек, който развива брандове в България. Всъщност съвсем скоро ще започна и такъв в Америка, така че ще ви покажа и това, но най-общо казано, искам да ви покажа моите мисли, моите проблеми, всичко това, което се сблъсквам ежедневно в бизнесите ми и въобще много теми, но да сменим малко ъгъла, от който ви показвам нещата, защото, както казах, искам да бъде малко по-раздвижено в този канал и да бъде unscripted, така че дайте да се местим. Много бързо включване от Лука от бъдещето, защото буквално докато обработвам това видео, се сетих, че забравих да ви кажа, че в момента тече най-голямата промоция на нашето обучение Brand Build. В момента е намалено с 300 евро и освен, че взимате Brand Build на тази цена, в момента абсолютно безплатно получавате и нашият курс за AI Creative. Няма нужда да правите абсолютно нищо. Кодът се вкарва автоматично, така че просто цъкате на brandbuild.bg, купи сега и може да влезете в най-доброто обучение за e-commerce. Добре, вътре е малко по-тихо, така че отново мога да кажа нещата, за които искам да говоря в този канал. Както казах, искам да бъде unscripted, да ви покажа действителността на това да бъдеш предприемач. Не само хубавите страни, не само лъскавите коли, скъпи часовници и така нататък. Това, честно казано, дори мисля, че не е чак толкова важно. Искам да ви покажа проблемите, искам да ви покажа как, да ви разкажа как загубих 50-60 хиляди лева в началото на моето джърни като онлайн предприемач. Да ви разкажа как разработвах продукт една година и той се оказа пълен фейл. Да ви покажа проблемите, които имам с брандовете. Всяко едно малко нещо, което в последствие се превръща в голям проблем и разбира се как ги решавам. Искам да ви покажа как помагам и на други хора да развиват своите онлайн бизнеси и да имат успехи с това. Така че абсолютно отворен съм да говоря на всякакви теми, да ви покажа как произвеждам продуктите си, какъв е процесът, как избирам какво да произведа. Разбира се, и аз като всеки един от вас правя грешки, така че просто искам да бъда напълно честен с вас, да ви ги показвам и по този начин да се учим заедно. И хора, няма да ви лъжа, това може би ще бъде огромно предизвикателство за мен. Истината е, че се ужасявам само при мисълта, че трябва да извада трипода, да извада камерата, да снимам в фитнеса, да снимам в залата по бокс, но това ще бъде и едно добро предизвикателство за мен, така че пожелайте ми успех. Искам канала да се получи доста добре и да ви покажа суровата действителност, не фенси нещата, които сте свикнали да гледате по американските канали, а и не само от рода на скъпи коли, скъпи часовници. Не, че не са важни, не, че не присъстват в моя живот, но честно казано, като 36 годишен баща, не мисля, че това е най-важното и то към момента, въпреки че когато бях на 23-4 години, наистина това да имаш скъпа кола беше изключително важно за статусът, но когато остаряваш, помадряваш, животът те среща с доста хора и така разбираш, че има... Знам, че в момента ще прозвучи клише, но наистина има много по-важни неща от това, семейство, деца и така нататък. Кефиш се на това да развиваш бизнеса, а не толкова каква кола караш. Даже, ето, честно ви казвам, може би едни от най-успешните ми приятели
които са най-добре финансово, не карат кой знае какви коли, няма да ги видите с Ламборджинита, няма да ги видите с Ферарита. Така че да, важни са, да, хубаво е да имаш скъпи вещи, но наистина нещата, които те правят щастлив, са малко по-различни и се надявам именно с този канал да ви покажа как мисля, кои според мен са важните неща в моя живот, да ви покажа най-вече проблемите, които имам на ежедневна база, защото далеч не всичко е цветя и рози. Аз от самото начало, още на първия канал, казвам, че ако се стремите да забогатеете бързо, ако се стремите да да се захванете с нещо след 1-2 месеца, да сте успешни, най-вероятно това няма да се случи. Живота не работи по този начин. Не очаквайте така да ви се случват нещата, но ако сте сериозни, ако наистина искате да се занимавате с дадено нещо, без значение дали е e-commerce, без значение дали е трейдинг, без значение. Но ако искате да се занимавате с нещо, ако ви доставя удоволствие, ако може да прекарате 6, 7, 8 часа в това да седнете и да бачкате здраво, можете да бъдете успешни. Разбира се, трябва само да натискате. Сега, ако искате да ми помогнете за това да развием и този канал, абонирайте се за него, натиснете лайк, споделете го с приятели, защото мисля, че в следващите видеа ще има доста полезна информация, както за вас, така и за вашите приятели, които по някакъв начин искат да се занимават с бизнеси, с това да се развиват като личности. Знам, че звучи клиширано, дори аз, когато го казвам в момента, някакси не ми идва отвътре, нали, да говоря за личностно развитие, но истината е, че ако искате да успявате в бизнеса, трябва да правите промени и трябва да се превърнете в човека, който успява. За да станете такъв, то съответно трябва да предприемете нужните действия и ще говорим за тях в канала. Ще направим заедно предизвикателства, защото в момента съм в, може би, една от най-лошите форми в живота ми, но понеже ми предстои операция, това няма как да го променя в момента, но ще го променим заедно, ще ви покажа цялото джърни на това да отслабна, да влезна във форма, да се върна в залата по бокс, където най-вероятно заради двете оперирани колена техниката ми вече е тотално заминала, но ще трябва да се върна и към това. Искам да го направим заедно, ще направим предизвикателства, свързани с някои онлайн магазини. Между другото, в момента стартираме нов бранд с Джой, с Никола. Не знам дали излезе в последното видео в другия канал, в което ви показвам резултатите от теста, но ако не е излезло, то съвсем скоро ще излезне. Така че, да, абонирайте се за канала, харесвайте го, харесайте видеото, следващите видеа ще бъдат доста по-дълги и ще се видим в тях.